Третият младежки информационно-консултантски център беше открит вчера във Варна. Той се помещава в читалище Петко Рачев Славейко в район Владислав Варненчик. Центърът е финансиран от Държавната агенция за младежта и спорта, а негов ръководител е Десислава Калоянова. На откриването му присъстваха председателя на Общинския съвет Борислав Гоцанов, кметът Добромир Джиков, заместник-председателя на Държавната агенция за младежта и спорта Михаил Балабанов, директорът на Общинската дирекция младежки дейности и спорт Калинка Поп-Стефанова и много гости. Това е третия по рода си център във Варна, но единствения, в който партньор по проекта е районна администрация. Първият информационен център бе открит през 2007 година в Младежкия дом в града, а втория през миналата година в читалище Отец Паисий. В тях се предлага информация как младежите могат да си намерят работа, проекти за свободното им време, както и експертна помощ в областта на педагогиката и медицината. Цяло идеята е в свободното време на младите хора да имат място, където да се събират, място, където да обменят идеи, да обменят опит, място, където да се развиват в свободното си време, като получават информация, консултация, обучение, дали поединично, дали групово, по всички теми и проблеми, които са важни за тях, които ги интересуват, като това как да си продължат образованието и къде и как да намерят работата, за която мечтаят, която търсят, как да напишат проект, да кандидатстват по някаква програма. От Държавната агенция за младежта и спорта изготвят стратегия за национална младежка политика, която ще се проведе през 2009 до 2019 година. До края на следващата година ще бъдат открити нови 2 младежки информационно-консултантски центрове в града. Те ще бъдат в районите Младост и Аспарухово. Ще ви кажа, че следващите 2 центъра. Следващите ще бъде в Аспарухово и в Младост, с което считаме, че Варна ще бъде изцяло обхваната и на практика ще се превърне в първия град в България, който ще е изпълнил изцяло това си виждане и ангажименти към младите хора да бъдат информирани и да имат възможност да получават нужната им и желаната от тях информация. В информационния център се прожектира 7-минутния филм Европейска доброволческа служба, изготвен от младежкото радио ОРВ към читалище Отец Паисий в града. В центъра, в читалище Петко Рачев Славейков в квартал Владиславово, ще работят 5 души. От ДАМС ще помагат за изготвянето на интернет страница с подробности за дейностите на центъра. Идеята се роди много бързо, тъй като това е мой роден квартал все пак, Владиславово, и видяхме през месец декември, че Държавната агенция обявява вече конкурса за нови 3 центъра в Бургас, Пловдив и във Варна, и с координатора на Йордан Дянков и заедно с други мои колеги тук от читалището решихме да направим всичко възможно да има и такъв център в нашия квартал. Ние ще се опитаме да разпространим много информация, да популяризираме Европейската доброволческа служба. Също така за различните студентски програми ще има тук информация, така че за всеки млад човек на възраст до 35 години ще има информация за кандидат студенти, за абсолютно всички.